Здравейте хора, това е minecraftzoker.net. Аз съм за MrCraft, с мен е Девонт. Здрасти. Да. Аз имам тип. Днес ще играем Skyblock. Чек, иди с мене. Ето ме. Да, видяхте. На който те ще влезе? Ей на този Pleasure Plate. Виж ли? Ей на този. Давай влезе. Натискай. Аз влезах. Не мога влеза. Влеза. Къде му спомена? Трябва да оцеляваме ли? Да. Ти къде си? След една секунда вече мога да чупиш. Чупи стъклото и излизай. Аз чупавам по дната. Ти къде си, човек? Тука. Да, това няма да е много интересно. Супер. Така си обера дървото. Да, аз може да го обера. Ау. Забива лак. Не може да си чупа стъклото. Аз имам много кола нагоре. Така. Сега гледаме дървото да не пада, защото това е важно. Опасно. Аз чупих цялото стъкло. Окей. Аз сега си обирам дървото и гледам да не падат саплинги. Аз откъде имаме? Аз откъде имам стрела? И къде си? Не, аз не съм в твоята арена. Аз там уния честове няма да ходя при тях, защото съм видял и всички и не струва да се вземам. Вътре има или 3 цветя, или поторч, или кактус, или най-готиното едно айрон. Ама айрон. Затова аз няма да ходя ги взимам. Жените ми. Имаме една ябълка и 5 стрели. Пак не го пи. Падна ли? Ето един саплинг. Не го взех! Оле, саплинга падна. Аз съм на скайп. Аз стигам на лоби. Окей. Аз това, колкото е клипа, ще го продължа. Той без това не е много интересно. Знаете, това мога да го разделя на част 2. Да, това ще. Това го запълваме. Къде на спауна? Къде на спауна? Лоби пишеш. Значи. Така не е за това. Гледайте какво се прави са. В екстремен стил. Защото мен ме е малко гадно да снимам такова. Все пак не снимам оцеляване, а просто забавни игри, малки 5 минути. Които ни обичаме. Да. Така, това бях аз. Девонт не е тук до мене. Последният епизод беше невидим. Аз съм на гост. Да, така че тук се едно е невидим. Той е на гост. Ама аз виждах в мен. Да. Така, това беше... това беше minecraftzoker.net. Аз бях за MrCraft. С мен беше Девонт. Абонирайте се. Мирайте се, харесвайте и до другия клип. Да. И сега гледайте какво е в екстремен стил. Умираме ли? Юпи! Да, скочи. Аз съм спална. Ауч. Мен не спална, не умрях. Умрях. Сериозно. Като цяло това е.